Твоя ден се завръща след рекламите. На гости в студиото в момента ни е Владимир Иванов, председател на Държавната комисия по стоковите борси и тържища. Причината да поканим господин Иванов е, че от вчера имаме пореден спад в цените на едро. Мисля, че малко над 2%. Така ли са числата? Така, за това варира процента, зависимост от деня, тъй като имаме и сезонно предлагане на плодове и зеленчуци. Общо взето между процент, процент и половина, 2-3. Имахме миналата седмица малко покачване, после малко спадане. Като цяло имаме разлика от 7% и половина спрямо цените миналата година на база малката потребителска кошница. В същото време цените в магазините не забелязваме особена промяна. Не си излезе с втори пореден месец статистика, която показва дефлация, само че тя не отчита като че цените на хранителните продукти, на зеленчуци, на плодове, на месо. При основните хранителни продукти, това, което е необходимо за оцеляването, определено няма дефлационни процеси, има задържане на цените. При основните хранителни продукти, при някои от тях, като маслото, скумрията и олиото, наблюдаваме едно намаление, но то е следствие на свръхценовите проявления, които наблюдавахме през миналата година. Тоест спада от най-високото ниво към някаква нормализация, а не по-скоро да усетиме някакъв сериозен. То на практика в момента има една нормализация, имаме пазарно равновесие, което е при новите условия и пак казвам, спрямо годишна база около 7, между 7 и 8% се поддържа. Това е вече 6-7 месец. На практика далеч сме от пиковите стойности, които имахме през февруари и март. Там имаше едно така нарастване на цените. Почти се приближаваме до нивата от миналата година, като сме 7% над тях. Тук няма как да се говори, се обосновава процес като дефлация. По-скоро имаме задържане на ценовите равнища, нормализиране в пазара, т.е. едно по-трайно и по-устойчиво пазарно равновесие и никакви фактори не предполагат то да бъде разместено към дадения етап. Наблюдавахме едно свиване на търсенето, не в големи мащаби. Очевидно, че имаме проблеми с сивата икономика, тъй като по счетоводни числови данни трябваше търсенето се свие малко повече, то не се сви толкова много. Това също е фактор, който задържа така да не се понижат определени равнища на цените. Другия фактор е чистата ни потребителска култура и нашия особен менталитет при пазаруването. Много пъти, аз би го казал съвсем народно, може би правим и на инат, може би сме против правилата, не мога да го разбера това поведение. Употребяват си се права сделки там, където по принцип не бива да се правят. Какво имате предвид по-точно? Имам предвид, че на места, където хигиената видимо не е добра, на места, където видимо цените са доста над равнищата, даже стават и опашки, започват... Стимулираме нелоялните търговци. Да, стимулираме некоректни практики. Тук бих се обърнал към всеки един потребител. Нека нашето пазаруване да е мисловен процес, добре информиран, и на практика да не подкрепяме такъв тип практики, да не заплащаме свръхцени. Това не беше ли част от проблема? Преди година и половина имаше едни гигантски опашки за олио, за какво ли не, когато хората се като че ли се изплашиха от бъдещо увеличение на цената, втурвайки се да потребяват много повече, да изкупуват по-големи количества, сами да увеличават цената. И винаги е било това част от проблема. За нас като общество последните 30 години това не е характерен. Белег, винаги се поддаваме на такъв тип панически атаки. Търговците много умело го използват, съответно го правят и като политика и наблюдаваме такива типове безумни явления, без никой да направи съответната сметка колко може да потреби от продукта. Много продукции свърли по време на епидемията. Накрак направим рекапитулацията на сметката, най-вероятно също се излиза по-скъпо за нас. Доста по-скъпо излиза това през запасяване. По-скоро трябва да имаме рационално поведение и добре информирани, за да не може негово величество клиента. Клиента има голяма сила, това в България не се използва достатъчно. И това трябва да е дело на цялото общество. Когато тръгнем да закупуваме, да помислим от кого купуваме, лицето срещу нас, за какъв се представя. Масово при плодовете и зеленчуците имаме хора, които се представят за производители, те всъщност не са. Да си направим сметка дали не субсидираме други икономики. С нашите действия и постъпки най-лесното си финансиране на българската икономика става през потреблението. Ако ние избереме да финансираме българското потребление, закупуваме българския продукт и не подкрепяме некоректни практики, пазара ще изглежда по съвсем друг начин. Има народи с такава потребителска култура, които го показват. Давам пример, Швейцария. Уникална държава в това отношение. Ми можем и ние да бъдем такива по-отговорно към цялото общество, по-добро развитие на обществото. Най-силният регулатор в една пазарна економика е потребителят. Е, клиента естествено е най-силният регулатор. От другата страна са вече и държавата със своите механизми, тъй като когато има изкривяване на пазара,
държавата е призвана да се намеси дори косвено и пряко с цел да се запази добрата конкурентна среда. Добре, сега имаме, доколкото разбирам от нашите колеги, имаме едни графики, които показват движението на цените в последните 3 години, ако може да ги видим тях, за да ги коментираме с господин Иванов. Така, ето ги виждате пред нас. Годините са 2021, 2022, 2023. Хващам се за първата графа, където са доматите. През 2021 година се продава и за 1,68 лв. На килограм. 2023 година има над почти 1 лев увеличение. Сега, всички знаем причините за непосредственото увеличение на цените. Въпросът е, движението ще продължи ли по този начин нагоре или очаквате вече по-скоро задържане на тези цени, които има в момента? За намаление очевидно не може да говори. Това, което се случи, не може да се върнем от равнищата на 2021 година или 20 или 19, най-малкото заради цената на енергийните ресурси, заради торовете, заради по-скъпите включващи разходи в производство, ако щете и пластметните разходи са по-високи. На практика сега наблюдаваме едно равновесие след процесите, които изживяхме през 20 и 21 година. Те започна процеса през 21 след натрупано едно такова напрежение във връзка с търговията с ток, във връзка с търговията с горива, съответно във връзка и с войната, всичко произлезло от нея. И докато продължава войната, няма как да видим едно трайно спокойствие в предлагането на ресурси. Аз и не мисля, че скоро време ще може да продолеме последствията от войната. Що се касае, че да се връщаме към условия от 2019, може би това са новите условия при новите ресурси. По-определена, по-скъпо производство. Има и един друг фактор, който влияе в момента на цената на домата. Това е неблагоприятното време през юни. Имаме на места компрометирана реколта, по-малко предлагане. И съвсем нормални са тия ценови проявления. Около 20% са по-високи цените за сравнение с миналата година. Видях в графиката нещо, което ми направи впечатление. Вносни стоки като банани и лимони, цената от 2022 към момента, към 2023 година, бележи намаление при вносните стоки. Всичко зависи от конкретната година, от конкретното предлагане, особено при бананите, лимоните, те са свързани с реколтите, така и при лука и морковите наблюдаваме така и доста високи цени. Той е заради много лошата реколта през миналата година в целия Европейски съюз, най-вече в Германия. От него зависи цената на лука и за съжаление тази година ще продължаваме наблюдаваме тази висока цена и сега данните за реколта не са добри. По отношение на лимона, знаете, имаше години, когато нямаше енергийни кризи, но когато има свръхниско предлагане, тогава наблюдавахме ние много високи цени през 2018. Съответно, при месото, когато имахме болести и други фактори, не е само в моментната обстановка. Като цяло в момента имаме едно добро задоволяване, имаме компрометирано производство при плодовете, по-малки количества и там ще наблюдаваме по-високи цени, за съжаление. Единствено така по-трайно намаление, което се усеща, е в олиото, маслото и в скумарията. Можем ли да задоволяваме сравнително добре вътрешния си пазар? Преди ефира с вас си говорихме, че, например, вносния домат намалява цената в момента, докато български може би качеството му е по-добро, обаче цената е доста по-висока. Ако говорим за стратегически погледнато, българският домат е с едно от най-добрите качества и това не го казвам заради това, че съм българин или за да хвала българското производство. То е, може би имаме едни от най-добрите природни дадености за производство на домати. Имало години, които България била лидер в доматопроизводството и не виждам защо сега да не бъде. Имаме готов потенциал. Сега сме много далеч от най-добрите си години. По-скоро ние трябва да работим в подобряване на условия, така че и количествено да започнем да произвеждаме повече с по-голямо качество и с повече експорт. По-голямото количество ще доведе ли до сваляне на цената, т.е. при печалбата от експорта? Със сигурност ще доведе до по-справедлива цена, смисъл такъв, че тя няма да е обременена с спекулации, с желание така за обогатяване или с извличане на свръхпечалби. По-скоро ще е нормалната цена, която да задоволява и търсене и предлагане, тъй като няма как да има дисбаланс в пазара. Винаги стигаме до дадено равновесие в един момент. Това, което трябва много да се направи по отношение на развитие на производствените практики, ние все още не можем да се откъснем от един друг начин на мислене, характерен заради преди 30 години. По отношение на сдружението на земеделските производители, обединението на сектора, повишаване на производствената мощ. Тук има много какво да правим, но то минава и през промяна в нашия начин на мислене, в нашата психология. Какво ли не оказват едни такива стратегически документи, за които си говорим много отдавна и в България, и в цяла Европа, в целия Европейски съюз, например, една зелена сделка?
Тя таргетира най-вече начин на производство на енергия, само че това повишава цената на енергоносителите за производителите в България. Ми вижте сега, много от тия елементи на така наречената зелена вълна по някой път не са изобщо полезни, са вредни. На практика наблюдаваме производство, липсата на лук и на по-ниско производство на картофи в Германия. Един от тези примери, на използване на определени препарати. Значи тръгваш на радикални мерки, също време системата не е готова да го поеме, не използваш определени препарати, получаваш лоши реколти, започва да стават продоволствени проблеми, които са създадени по политически причини, не по пазарни. Тук много добре трябва да се обмислят такъв тип ходове, тъй като други държави не спазват подобен род правила и стават доста по-конкурентно способни. И докато се мъчиме да спасяваме планетата, това го казвам в кавички, без да имам нещо против да спаси планетата, може да стане така, че нас да ни няма на икономическата карта. Това не е добро решение. По принцип не е. Това ли е големи проблеми с внос на украинско зърно? Те не подлежат на същата регулация. Един от проблемите, когато ти произвеждаш с много по-евтин тор, когато произвеждаш с препарати, каквито си желаеш, които са доста ефективни към вредителите, и когато до другата страна имаш биологични ограничения, политически ограничения да не ползваш подобен тип препарати, въпросите вредителите намаляват реколтата, харчиш двойно повече за торове и препарати за химическа защита, спазваш една купчина регулации, изискване за качество, завозен и така нататък, и в един момент с по-скъпа логистика, това всичко рефлектира в нея, в един момент излиза продукт, който е произведен при други условия, доста по-конкурентно способен и няма кой да издържи по този начин. Тук трябва да се обърне общо европейския проблем. Хубаво е, че има в момента забрани, то да не се допуска нелоялна търговия. Вчера на гости ни беше отново по Вайбър един председател на заместник-председател на комисията по земеделие към Народното събрание, депутат от групата на Продължаваме промяната Демократична България. Той каза точно обратно. Според него няма никакъв ефект от забраната за внос на украинско зърно към момента. Според него тя трябва да падне сега след 15 септември. И той твърди, че зърнопроизводителите в България са натрупали свръхпечалби благодарение на забраната към момента. Забелязвате ли вие нещо такова? Как върви цената на зърното и пшеницата? Еми вижте сега. Сега има раздвижване на зърнения пазар, което е една добра вест за нашите производители, за да могат да се освободят още от зърното от 2022 година. На практика имахме един доста сериозен свръхзапас от милиона и половина тона. Никога не бива да подценяваме нашите производители, тъй като зърно сектор е базов сектор, който осигурява прехраната и сигурността на продоволствената верига. Въпросът не е дали ние ги подценяваме, дали те не ни подценяват нас с твърдението, значи, че ни подценяват. Аз не мисля, че те имаха период, който спечелиха едни пари, но имаха едни периоди, в които реализират и големи загуби. Така е бизнес по принцип. И хората, специално този бизнес е по-особен в земеделието, тъй като той е капиталоемък, отдава се по-бавен. И никога не бива да си позволяваме лукса да нападаме тези хора. На практика те имаха много неприятен сезон тази година. Доста трудни сделки в Средиземноморския басейн, с много нелоялна конкуренция, много мощна конкуренция от страна на предлагане на руско зърно. Това е българския капитал, това е богатство на България, трябва да го защитаваме. Естествено, винаги има и хора, които искат да извлечат над допустимото. Такъв тип практики не трябва да се субсидират, но в никакъв случай не трябва да громиме сектора. Този сектор му дължиме много, по-скоро трябва да го развиваме и да следиме съответно некоректните практики да не се случват. Не съм много съгласен с тази теза. Трябваше да питате и съответните производители. Тъй като имаше доста хора, които нямат оборотни пари, имат кредити по услужване, не могат да обърнат. Да, има при тях и хора, които задържаха количества с цел по-големи заплати. Не казвам, че те нямат своите недъзи. Имат своите недъзи. Но като цяло установката, слава на Бога, в момента е по-добра. Наблюдаваме световния пазар, едно раздвижване на цената на пшеницата. Специално съответно те продават малко по-добре, но това в никакъв случай не значи, че конкурентната среда е станала по-слаба и ще има своите неприятни моменти. Зърното и пшеницата са борсови стоки. Какво е движението им напред-назад в момента и как се отразява то на края на цената на продуктите, произведени от тях? Еми то като цяло ние в крайната реализация, тук вече повече от 7-8 месеца, даже бих казал и повече, нямаме някакъв проблем. И цената на хляба и съответно всички производни бисквити и така нататък, от гледна точка на суровината нямаме проблем. Там големия проблем са разходите за труд и разходите за енергия.
Тъй като и труда нараства в сектора доста сериозно, той също е причина, то няма как повишаване на доходите не се отрази през цените. Това е източник. Това по отношение на цената на зърното. Имаме цена точно на половината от пиковите стойности от миналата година, около 230 долара към дадения момент, при много по-високи разходи за производство. На практика не е толкова розово положението. Много лесно може да се затри един сектор и много трудно се възстанови. При аграрното производство има един голям проблем. То не е като промишленото и се възстановява бавно. Затова там много трябва да се мисли, когато се правят мерки, за да не се унищожават. Разбрах ви. Благодаря много. На гости ни беше Владимир Иванов, председател на Държавната комисия по стоковите борси и тържища. Очертахме движението на цените нагоре-надолу и разбрахме, че за съжаление може да има задържане на цените, най-вероятно то ще продължи, но тези цени, които видяхме през 2019 и 2020 година в началото,